Работната среща на Рапул България с повече от 200 земеделци от страната в Трявна беше наситена с много информация за предложенията на Рапулринг и Заатен Унион в Царевица, Рапица, Слънчоглед, Житни, както и в актуалните бобови и фуражни култури. Интересните презентации на специалисти от Рапул България с управител Таня Петкова и на гости лектори от Германия съдържаха и ценни съвети към производителите. Какъв подход трябва да имат при избора на семена за пролетната кампания? Какви грижи предстои да се положат за рапицата? Какво да бъде торенето и опазването й от болести и неприятели? Днес в Трявна събрахме на една, бих казала, работна среща, малко повече от 200 производители от цялата страна. Сред тях имаше естествено и наши дългогодишни клиенти и партньори. Имаше и такива, с които тепърва предстои да заработим, надявам се по доста успешен начин. Каква беше целта на събирането ни? Целта беше да обменим опит, да споделим информация, най-вече насочена към предстоящата пролетна кампания. Искахме да покажем, че и ние има какво да дадем на земеделието, що се отнася до Царевица и Слънчоглед. И нашата цел беше да представим продуктите, с които разполагаме, и да обясним, че те са не по-лоши от всички останали на пазара, за да можем съответно да намерим своето място сред конкурентите ни. За разлика от други подобни събирания, тук фокуса не беше обърнат на характеристиките на продуктите, защото това е нещо, което всеки може да види сам. И да им покажем какви са тенденциите на европейските и световни пазари при производството на слънчоглед и на вторичните продукти от слънчогледа. Искрено се надявам да сме постигнали нашата цел. Поднесахме една синтезирана, но в същото време пълна и изчерпателна информация, която да може да подпомогне вземането на техните решения, което ти първо им предстои в много кратки срокове. Другото нещо, на което обърнахме внимание, което за нас беше много важно, определяне или фокусиране върху основните агротехнически мероприятия, които предстоят при рапицата, една от основните култури в нашото портфолио, една от, бих казала, основните култури в полетата на фермерите в България и една от най- в същото време от най-трудните за отглеждани култури. При технологията на рапицата обърнах внимание на торенето, без което не може, което е един от най-важните показатели, на прилагането на растежни регулатори, на борбата с болестите и вредителите. Към нашите фермери се обръщам първо с един апел. Моля ви, слушайте се в препоръките, които получавате не само от нас, от нашите колеги също, защото за това сме ние тук, за това работим, за това ви даваме част от нашите знания, за да можете наистина да получите максималното от хибридите, които предлагаме. И естествено, най-добри пожелания към всички за една много успешна, много добра година. Дай Боже и времето да е с нас и до година, когато се съберем отново тук, в по-голям състав, да можем да се похвалим с резултатите и постиженията. Работя в Рапулринг от март миналата година и отговарям в Източна Европа за зимната маслодайна рапица. През миналата есен ние имахме много благоприятни условия за развитието на рапицата. Както ние казваме в Германия, златна есен, което доведе до израстване на рапицата и в края на есента имахме много добре развити рапични растения с много добра височина и с голяма листна маса. Нашата препоръка към земеделските производители е да намалят първото азотно торене, непосредствено след зимата и началото на вегетацията на рапицата. Поради това, че зимната маслодайна рапица е използвала голямо количество от азота, за образуването на тази голяма зелена маса, ние препоръчваме първото азотно торене да бъде намалено до 40-50%. Второто торене с азот да бъде около 3-4 седмици след първото, когато започва стрелкуването, прорастването на стъблото и тогава да бъдат приложени 9 до 11 кг азот, като торова норма на декар. В каква форма ще бъде приложен азота в почвата няма значение. Дали ще бъде карбамид или силитра,
Под каквато и форма да го имат, фермерите трябва да го приложат. От съществено значение е да се обърне внимание на торенето с сяра, за да се увеличи усвояването на азота от растенията. По отношение на микроелементите, много важно е торенето с бор. Ние препоръчваме поне двукратно третиране с по 150 грама активно вещество бор или общо 300 грама активно вещество бор на декар. Това ще спомогне за по-доброто опрашване на рапицата през пролетта. Не бива да се пренебрегва и прилагането на растежните регулатори, както и използването на фунгицид на основата на тебуконазол. Това трябва да стане още рано на пролет, рано през вегетацията. Много важно е третирането на рапицата с фунгициди срещу склеротинията, за да се получават високи и качествени добиви. Казвам се Емил Василев, продуктов мениджър съм на Ръпул България. Отговарям за всички култури, които Ръпул България предлага на българския пазар, като започнем от есениците, мека пшеница, твърда пшеница. Тук трябва да кажа, че от меката пшеница са само хлебни пшеници от сортовете, които предлагаме. Предлагаме и хибридна пшеница, едни от най-високо добивните, най-устойчивите, особено с висока взаимоустойчивост на полягане, на много болести. От другите есеници, групата на ечемиците, също така едни от известните вече на българския пазар сортове, като Хенриете, Уенди, Лаверда, стабилни високи добиви, устойчиви на полягане също така. Много са популярни в източна България, Варненско, Шуменско, също така в Добрич. Много от вече от производителите разчитат на нашите продукти в този сегмент. Тритикали предлагаме, ръж предлагаме, вече започва така и някакъв интерес да се проявява и към тези продукти. Преминаваме към един есенник, така го наричам отделно, имаме зимен, фуражен грах за зърно, Джеймс, изключително добър, препоръчвам го на всички производители, тъй като с него се решават проблема за 5% зелени плащания бобови. Добива е абсолютно гарантиран, тъй като използва изцяло много ефективно зимно-пролетната влага, бързо отраства, никакви проблеми за призимуването, нещо типично за него, единствено той е зимен, но бяло цъфтящ, с бели цветове на венчелищетата, полуафилатип, много добре мустачките се оплитат помежду си, не поляга, никакви проблеми по време на жътвата, никакви загуби, сравнително рано освобождава площа, като бобова култура запасява е с азот. Тук е спорно сега дали 6, дали 10, 12 кг остава азот в почвата, но при всички положения е желан предшественик за много култури, с изключение на друга бобова култура, не трябва да бъде след него. Друг продукт от същата група, само че вече пролетник, това са пролетните фуражни грахове, саламанка, изключително устойчив на полягане, с високи добиви, пластичен сорт, пролетен фуражен грах. Препоръчвам го на всички онези производители, които са пропуснали през есента да си закупят Джеймс, зимният ни фуражен грах, а този пролетен саламанка решава същия проблем, много така с търговски вид, светло-бежево едро зърно, до 30%, дори над 30% съдържание на балтик, същевременно много високи стабилни добиви, имаме резултати от Северна България, над 500 кг от декар, съвсем сериозни добиви, нямаме по-нисък добив от 300 кг. По технологията на тази култура единствено проблемното е борбата с широколистните плевели особено. По традиция, срещите на Ръпул с фермерите винаги са много сърдечни и завършват с богата програма. Много песни и танци, както винаги става между приятели –